за Пролета си не водещ. Вижте, ако случайно ви се струва, че съм се изпотил, грешите. Просто точно тази риза ми е даде за тази вечер на заем Веско Маринов. Така че в никакъв случай това, което виждате, не е това, което изглежда отстрани. Както и това, което сега ще излезе на сцената, защото някой сигурно би казал, ще излезе една група от панагюрищите. А аз ще ви кажа, че ще излязат любимците на панагюрци! Тази група е рожба на демокрацията. Момчетата се събират през 1990 година с желанието да свирят български парчета, преди всичко за свое удоволствие, но постепенно набират скорост и започват срещите им с панагюрската публика на най-различни прояви. За известно време прекъсват своето хоби, но от 2-3 години музиката започва да им липсва, събират се отново и отново започват да свирят. Вече са към Народно читалище Виделина 1865 и ето ги! Днес тук пред вас! Николай Ненков, Телчо Маслен и Петко Дюлгеров, вашите аплодисменти и пълната ви подкрепа за група Алфабета Панагюрище! Добър вечер, другарки и другари, добър вечер, дами и господа. Ние сме група Алфабета и имаме честа да открием. По-точно се получава, че сме втори след Драго, но като група да открием тази годишния форум. Рок форум Панагюрище, който се състои благодарение на Асарел Медет и на нашия кмет. Живи и здрави да бъдат. Както разбрахме, свирим само БГ. Така че песните ще можете и вие да ги пеете заедно с нас, ако искате. Еми, хайде! Fresh.
рекламираме. Здраве!